Здравейте, приятели! Аз съм Мартин. Вече стават 3 влога в един ден. Само да кажа, че се промених емайла. Сега е Мартин Мечкаров. Така, днес аз ще ви прочета. Не, че аз съм набожен или такъв. Просто прочетох едно нещо в Google и искам да ви го прочета и на вас. Ако искате вашия дом да е светъл и добър. Така, аз понеже война ми, веднъж го прочетох, тя война ми го е решила на Гоблен. Сега ще го прочета. Господи, благослови всеки, който влезе в този дом. Закриля всеки, който излезе от него. И дай мир на всеки, който остава в него. Амин. Не, че съм набожен или такъв, просто ми се стори, че може да ви хареса и че искате да ви го прочета и затова аз го прочетох. Само да отбележа, че скоро ще има една друга влогърка, може би Ванеса. Извинете. Тя се казва Ванеса. Аз случа, само да кажа, ако искате да се запишете в българско училище, а сте в Прага, Чехия, Чешка република, може да се запишете в българското училище в Прага. Доктор Петър Берон, средно образователно училище в Прага 6. Юлиска се казва спирката, където се намира. То е едно голямо червено училище. Така. Не съм единствения човек от класът ми. Аз съм от 4-ти клас, съм на 10 години. Не съм единствения влогър от 4-ти клас. Има още един, Мачо Тодоров. Може би ще успея да оставя линк отдолу за неговия канал. И да, надявам се клиповете ми да ви харесват. Моля да коментирате отдолу, да ударите по едно палче нагоре, защото това означава много за мен и не забравяйте да се абонирате. Благодаря ви, обичам ви, довиждане!